След протеста на таксиметровите шофьори, които настояха от полицията да бъдат взети мерки за обезопасяването на опасното кръстовище, КАТ Хасково излиза из конкретни предложения. Първото е да бъде разгледана възможността да бъде монтиран трифазен режим на светофарната уредба, т.е. левия завой на Раковска да бъде с отделен светофар. Другото предложение е да бъдат изградени два броя неравности на спущане и на изкачване по булевард Раковски и да бъде монтиран видеонаблюдение, което да обхваща цялото кръстовище. Очаква се до няколко дни предложенията да бъдат изпратени в общината и от тук нататък всичко зависи от нея. Решението трябва да бъде взето от транспортната комисия, уточни заместник-кметът Затимир Желев. Ако тя излезе с положително становище, тогава ще се търсят средства от бюджета. От 2007 година други две опасни кръстовища в областния град са под видеонаблюдение. Това до базара и кръстовището на Раковски и Съединение. Там са монтирани 16 камери, които се наблюдават денонощно в дежурната стая на общината. Проверка на ЕТВ показа, че те работят. Камерите наши, по тях не могат да се чрез скорост, не няма тия правомощия. Това са камери, които просто за видеонаблюдение, за преминаване, но те не са и доказателствен материал. Не могат да се ползват. Евентуално от срещу нарушители, които карат бързо или в крайна сметка не спазват някакви правила за ограничение. А често ли се налага да предоставяте записи от такива инциденти на полицията? Изисквани ли са от вас? Да, искани са. Когато е било необходимо, си искали, идвали са тук, просто се ги гледат и се записват. Нали? Квото могат да им помогнат, да, но лето ти казваш, това не е доказателствен материал. Ние също имаме инциденти, които са трошили парапети и сме ги предоставили на полицията, за да видят кои са нарушителите, които са просто са ударили, без да има някакви инциденти, нали, жертви и така нататък. От КАТ Хасково потвърдиха, че при инциденти и други престъпления се изискват записи от общинските камери. Оттам уточниха, че КАТ разполага само с мобилни камери, които заснемат нарушители от патрулните автомобили.